Това е много странен вид чешма. Ох! Който ви показваме сега. Може да пиеш вода от тук, като казва се камбилиер. Да. Натискаш този бутон, зеления, и като го натиснеш, изфръква водата. Изчак да си отцапам фотото. Търсим патки. Търсим патки. Но е яко на пързо. Търсим патки. Да. Лёда. Това е странен вид крушка. Тук е някаква кака според това да е слабно. Сега влизаме в лабиринт. В лабиринтово. Май няма патки. Къде са патките? Донде патки е рездат? Има фонтан да има. Да. И? Там виждам фонтана. Тук има растителност. Тук има влюбени гълъбчета. Още е яко. О, фонтан е много готин. Да. Чакай да го снимам, човек. Чакам човек. Това всякия фонтан. Идва ми да скоча вътре направо. Да, ама къде са патките? Не знам, трябва и там има още, там не знам. Трябва да бъде. Смятай какви големи детелини. Това е моят случай. Показва. Така помня. Тук има интересен път за бягане. Е, там има палми. Някакви дървета. Канализейшн. Тук все още сме в някакъв лабиринт. Тук село Лабиринтово. Точно така. Новия прякор на село Ламбриново. Сега съм да снимам дърветата. Чакай. Дърво. И други две. А, рози. И там има други работи. Тръва. Това е новоизкопано. Бели рози. С пчеличка вътре. Не е пчеличка. Нищо. И още други разни работи. Жаби. Това се прави бясен, да. Is giant gigantic. Това се гол кофти. Там какво има по тази стълби? Стълбите не можете, като и да е фонтан на патките, виж какъв е голям. Да, ама няма патки. И оттам отгоре слязахме и щяхме да ги видим. Не се качим по тези стъпалца. Мириш на растителност. Да, мириш на растителност. Това мяза маслива. Не ли? Да. Ох, стори. Тук ли? Ама да идем. Ай. Спряха готиния фонтан, човек. Не баси. Я да отидем там. Е сега. Да снимам табелата. Но фонтани.
Тук не сме влизали. Тук има някаква странна роза. Или нещо такова. Тук може да живее някой, бе. А там някой спи. Спящ човек. А, котки. Къде тиха котките? На сфера. Синя. Сливи! Къй си? Не, нещо такова. Всякакви храсти. Много патките ги няма. Круши! Може патките те са с почивка? Не, ето няма сеста. Не, вижте, наистина е круши това. Дюлю. Да е странно. Тук някой щупил фара. И вас странното дърво. Човек спи. Не съм сигурен дали е мъжко или женско. Una gata, чакай, ще е заумна. Как се оплезила? Флю, там още една гата. Чакай, чакай. Това е истинска находка, че имаме котки в спаня. С нашата майла котки няма. Трол. Спящ трол.